изходно положение тилен лек. Обхващаме с ръце зад врата и придърпваме главата напред, като брадичката се стремим да докосне гърдите. Задържаме 20 секунди. Не е нужно да натискаме силно. Връщаме в изходно положение. Изходно положение стоеж, гърба изправен, ръцете на кръста. Правим с главата 10 кръга надясно. Правиме ги бавно и след това 10 кръга наляво. Изходно положение стоеж, дясната ръка зад кръста. С лявата ръка хващаме главата в страни и опъваме леко, като стремим да разтегнем. Не е нужно да натискаме силно, просто отпускаме тежестта на ръката, задържаме 10 секунди. След това сменяме ръцете с лява ръка зад кръста и с дясна ръка обтягаме врата, задържаме пак 10 секунди, връщам в изходно положение. Изходно положение е стоеж, гърбът изправен, с двете ръце обхващаме главата малко над тила, като я натискаме напред и надолу, натискаме леко, просто отпускаме тежестта на ръцете, не прилагаме сила, защото е опасно за врата, задържаме около 20 секунди. Изходно положение тилен лек, краката изпънати в коленете се отвеждат зад главата. Стремим се брадичката да докосва към гърдите. С длани подпираме кръста. Задържаме 20 секунди. Изходно положение стоеж, кръстосваме ръцете зад гърба, като се стремим да хванем пръстите. Задържаме 2 секунди в тази позиция и сменяме ръцете. Пак се стремим да задържим поне 2 секунди. Правим упражнението поне 10 пъти на всяка страна. Изходно положение стоеж. Ръцете са леко присвити в лактите и стягаме мускулатурата. Започваме кръгове напред, мощно и експлозивно, за да може да участват и лопатките. 50 кръга напред и след това по същия начин 50 кръга назад. Изходно положение стоеж, кръста и гърба стегнати. 10 наклона на врата напред и назад. Стремим се да ги правим бавно, като максимално обтягаме назад и след това максимално напред. Изходно положение стоеж. Правим 10 наклона вляво и вдясно. По същия начин, като предното упражнение, изпълняваме бавно, като максимално накланяме главата вляво и вдясно. Изходно положение стоеж. Ръцете са прибрани плътно до тялото. Повдигаме максимално рамената нагоре. Задържаме 2 секунди и спускаме максимално надолу пак за 2 секунди. Повтаряме 20 пъти.